Ко хотите знать, напред с Дивен Гуден, нашите двете села са се побратъл. И ето от тогас, па до днес, всеки година и наш ние сме гостей на Иваново, ходите на от вас, особено от младите, са от Иваново и пата и от Иваново са вадил Лужнов, са издържал културни програми. По-ново до нас година, ама той от напред има да се играе в футбола, в нас година са били екипата победа. И тази година се играл в футбола, баше 6 сата и влади из футболата. Тъй съм разбрал, че Иванов му преиграл. И тъй, još малко да се приближим, дай Боже до година да направим един юбилей на 10 години. Ако ние сме играли на Лубешнов, за мен е че юбилей за който година Иванов. Се надявам да държим и повече от 10 години. И сега за моя двата господаря Дрове, Васил Пешнов, Юси Наков и господар Васил Чинмарен на Иваново да дойдат да допадат няколко сутки. Драги Пешновени, драги гранчани, много ми драг, че сме тук. Ние вече не сме гостени, ми ние сме домачини сам, те до добър програм и весели да уживат у нашата програм. Поздравяйте! Добър вечер! Един хубав годин да ти се срещнем с нашите братя от Иваново. И тъй като сме пребран тук и Пешнов от Иваново, допуснем с няколко сутки да споменим историята на нашите дете, дети на нашите и на дейните. Защото нашата църква и идейна църква. Нашата църква е била посветена в 1804 година, като тейните дете са живели още в Пешнов. Тъй, че млади работят в Лазба, тейните дедве, че и нашите дедве са рапли заедно, да направят тази църква много е пазлена и съм сигурен, че заменува доста блог и за нашите братя от Иваново. Осипно от време има интернет, има нужда, има ревист. Всеко и слово да пиш какво ще. Доста се пиш за нам, за платените, като се звим ние. И тези да четат, някои от тези не са за доста препратни, не знаят баш и какво да вярват. Тъй, че с няколко сурти, защото 90-те години, като съм бил за първа пито Иваново и там съм сретил българи, които се знаят, че тия са друга нация, не българска. Тъй се обажда, че ние сме пълтене, а вие сте пълтене, вие не сте българи, българите са нещо друг. Па затова и как сега имам и нашите Петитири Калмаре, не гостене на крайки от Иваново, с няколко сурти да, се споменим за нашите корени. У 17 век у Булгарија, българите како чане се подигнал проти турците, у 1688 година. И не са могал да преиграят, тъй че са били пределени от турците, и ден гроф, Маджерен, дети бъл платин от турците и изколил голем ден от българите от Чипровец, дети са се подигнал у пролетта на 1688 година. Тези деца са отървали, са отшли на нож, на нощната стъкна на Дунава и са чекал там Австрия да освободи Булгария. Са чекал най-50 години. От този време са викали тейни братя, като чана от другата стъкна на Булгария, от въз Дунава, от нашите села, Белене, Ореш, Кранчевица. И тия са дошли в стеи, са се преподели на две места, Чипровчаните, дедни живеят тейните внуци в Овинга и на другата страна усилят Юриц, нашите дедве, нашите на Пешновената и на Ивановче. У 1738 година българите капочане от на Ражден Слънц и от на Връз от Въздунава, нашите дедве деца се звали между тейни партиене, и за той доста се е писал, а по история Домус, нашата история на нашата паратия пъщи, нашите дедве, за той са се звали Пъртене, защото са прекръщени още от 9 век, между първите българи от бископа изпратен от Рим, Паулус. И от този Паулус и останали имат Пъртене. И за той ние между нам се изриви сега Пъртене, а не сме никъде нищо друг отвън българи. Уяда от 19 век, уяда 868 година, Бешново е бил много голем и земята не стигала за, хората. Тъй са се направили няколко с колонии на Бешнова и трите държави.
сега Лаш, Сръбск и България. У България най-познатата е Бардарски Геран, у Сръбск най-познатата е Иваново. В 1868 година Владиван от Бешновса се изсилва доста пратенства ми. Това е нашите братя знаят повече той, че аз не съм чел за доста, за да мой да обада точно колко са бли. Екзакт колко са бли, ама са бли за доста и тогава живеят у Иваново. Заедно с маджеребите са бли тогава знаем много. И до сега и до ден днешен са опасни. Стачурка ти от това те на бюро, Лариска Чанан. И се радвам, че имам тази прелега да се срещнем всеки година. Той бил кринат, каквито съм обаждал из другия прелег. Около 2004-та година, 2003-та година, каквит панда убеме меню. Тогавашните бюрове стоян Васил Чин от Иваново, Яни Миршов от Дъжнов. И той нещо трябва да каре не отгоре 10 години, каквито е изпоменал Бали. Нека ще има платене от Дъжнов и Иваново и той мисля, че трябва да изгледа години. Се радвам, че сега ние посрещаме нашите гостене. Се радвам, че сме си по-близи един до друг. Се радвам, че у Иваново и видят какви се радват за тази работа. И хората се събуждат, знаят, познават корените и се интересуват си повече за тебе. Мисля, че и Вишнова има един пръст от тази работа, че помагам за това нещо. С Гарова от Иваново, моят другар Марис, ми се разбрал, че един от най-градните работни трябва да се направи сега Иваново. По Иваново и да се борят и ние да помогнем, макар и нещо месеца да има писа на български, български език. Тъй, че той би бъде голям разказ, че нещо задържим беше. Аз малко съм от това, за да се изпреберат хората, защото не сме ние двама гладни. Нека децата по-млад, а малко по-голем. Дете са да взем нам на сцената, па тъй, че дай да видим какво съм преправили. Ама най-напред, като пиш протокола и печаля, да разменим и ние мънен, да суменим и ние мънен подарък, белез на наш срещен днес. Тъй, че Бали бъде добър. На наша другар Маре, има два компакт диска с история Домус, историята и на Бешнова или ден от ния и на Иваново и на диплома за спомен от наш срещен. И черквата от Бешнов за дет съм от Дува и дет се направили нашите деца на дърво, специално за нашите другари, братя от Иваново и запален за тих, ще дошли да посетят. Този грегер на Иваново, едно чорко, католичанско веро, герно банатски българ платен и герно всеки е вължава. Този подарък на вас. Благодаря. Захвалям Маре, герба този за седе в общината, защото ние сме подписали от 2004-та година, гарча ние се мисля на двете села. Един контракт за подпратеване и се радвам, че съм подарил той нещо. Ти още на работа. Гаго се възкача на сцената да погледам, не нарисва какви изгледа нашата културна къща, каквито имам ние обръщновка мина. И днес съм отговорил господар депутат Миркович, излезал в монитора официал на Румъния. Той ще задобавя гноста да закривим, да споправим нашата културна къща. Тъй, че гадоят нашите гостене и братя след 2 години Бешнов, какво год да бъде тогас, сме сигурни, че друг трябва да отреемем у наша подновинята културна къща. Заедно с културно дружство Диваново, на културно дружство на платените, днес гостене се с нам културно дружство на маджерите от Иваново, Бона Шандър. Катица Боша е председател на културно дружство от маджерите от Иваново, па го и поздравя от тайното име и у име на дружството. Nagyon örülök, hogy ezen a találkozón is együtt lehetünk, és képviselhessük magunkat. Blok se radvam, če sme zajedno i če za problém zajedno bár hubo vrame. Ha nyitott szívvel fordulunk egymás felé, semmi sem állhat közé. Vászor szótor, szarc se ugornem idén na premadrötete, nisztó ne mojdamo preč među nami. A végtelenhez mérve szinte nem is létezünk. A
Predlagi, Prekuraj, Peca Zivan. Gledam među zvezdete, majče moj vidne, ne mi pristojavam. Očarajno sam već za sebe, nešto ne vrat, ako nema prijatelj. Az ember önmagából semmit sem ér. Ha nincsenek barátai, elvisz a szél. Köszönöm. Da, a családban nem a prijatelj, zak za zidáta. A tu prijavim vám, skapta prijatelja, dobro je tam. Hajde, cega da počnem da igrajem da peim Kac Mungušnov i sme za dosta mnogi od toga oblekam Платенск, закринем се с Платенск и гръб, най-мамената група на ансамбла Платенск. И тъй завърхам на ред, за се, за се уменявам и наш братя Иванова и наш ние.